Здравейте от Виктор и Дари. Решихме да ви вземем с нас на едно уикенд пътуване до Гърция, като ние ще тестваме нашия нов автомобил Tesla Model 3 Highland Dual Motors. Идеята е да ви разходиме с нас, да направим за нас и за вас сравнение с новия Model 3 и стария Model 3 Performance, който имаме. И все пак да покажем и някои гледки от Гърция. Готови сме, стегнали сме багажа и сега тръгваме. Хайде, взимаме ви с нас. Ай! Сменихме колите. Старата Тесла в гаража се зарежда за другата седмица. Новата натоварена. И потегляме. Сега ще ви покажем на колко проценти ще тръгне. А лампата в гаража дали не свети? Мога да я загасиш. Да не си забравим осветлението. Добре. Така. Тегляме на 96%. Като даваме си дестинация Каса де Палма, Аспровалта. И сега трябва да изшли колата на колко процента би следвало да стигнем там. Така, тук казва 26% ще ни останат от батерията за 330 км пробег. Айде да видим. Колата Tesla Model 3 Highland 24-та година. Общо взето надяваме се да бъдат отстранени повечето пропуски на старите модели. Производителят дава максимален рейндж от 629 км с джантите, с които сме ние. Да видим реално колко прави. Long Range е версията с два мотора. Да видим, ще ви формираме в движение. Вече почти стигаме кулата. Промахон. Да. Колата много добре до тук се държи. До тук сме изминали 221 км с едва 33 кВт изразходвани от батерията. Което ще рече среден разход 15 кВт на 100 км. Което наистина много добре. Реално караме по магистралата с 130-140, през повечето време карахме 130, тъй като и поваля на моменти, доста положен дъжд, така че не позволяваше да се кара много бързо, имаше си почти до Благоевград и доста сериозен трафик, така че но не сме карали съвсем бавно. И сега добре. Караме с ограничението, така че... За разлика, перформанса, старата ни Tesla Model 3 за подобен маршрут, да не кажа същия маршрут, защото ние го пътуваме често и с нея, дава разход между 19 кВт и 20-21 кВт. То разбираемо, тя е все пак с по-големи мотори от тази е Long Range, не е Performance, така че може би на това се дължи и по-малкия разход. И е по-нова. Сега истината е, че тя е нова. Така е, факт. Няма никаква амортизация от карането. Интересно, петък няма никакъв трафик към колата. Пред мен, зад мен автомобили няма, самички сме си, но интересно да видим Ето, остават ни 2 км. И сега ще минеме вече през Шенген. Още малко. Неща.
Така че сега ще минем през Шенген. Тир. Так му каза, че няма никой и се появи един тир. Те тировете, те не спят, те са много стоп пъти. Доста по-безшумена е новия модел 3, което много ме радва. Старата е доста по-шумна. Тук са подобрили значително и шумоизолацията на автомобила по някакъв начин. Малко е непривично с мигачите, тъй като старата има лошчета, новия модел се пускат от самия волан, което е малко трудно за свикване в началото, но мисля, че вече така посвиквам и не е толкова голям проблем. В кръгово движение е малко по-особено, но да речем, че и там се свиква. Ето сега вече стигаме на кулата. Да видим, ще ни спрат ли на границата за някакъв вид проверка. Те на границата няма да ни спрат, въпрос е след това. Дали има полицаи, които спират и проверяват. Да, по групите казаха, че има все пак дежурни патрули след границата и на случайен принцип спирали автомобили за рутинни проверки. Сега ще видим, ще разберем дали ще ни проверят. И разбира се, от българската страна пътя не е най-добрия път. Тия дупки от 5 години, откакто пътуваме за Гърция, да не кажа през седмица, положението е такова. Няма кой да направи тук 50 метра участък от пътя да го ремонтира. Да не се излагаме. Да. Това е положението. Ето, няма никой. Така, ако е цяло лято, ще е много хубаво. И аз имам съмнение, че лято задръстването ще е на тол таксите. Ще започва, да, от тол таксите и ще е до Симитли, ама да не съм прав. Да. Ето. Да, бариерите вдигнати, митачари на самата граница няма. Трябваше да пуснем модерната песен Шенген на Кали. Тя вече мина тренда. Добре, вече сме в Гърция. Добре дошли в Гърция. Продължава да няма движение. Не виждам и патрулки. Сега трябва да приготвим парички за таксичката. Continue on Alpha 25 Thessalonic Promochonas. Съвсем скоро ще си вземем електронен пас за тол таксите. Но тъй като предстои пререгистрация на този автомобил, ще бъдат сменени регистрационните номера и тогава ще го направим. Тъй като в Гърция въпросния пас е по регистрационен номер на автомобил. Да, това е много полезно, защото ако пътувате често до Гърция или дори да не е толкова често на по-дълги разстояния, е от полза. Поне едни 4-5 коли се спестяват задръствания. Няколко пъти повече. Да. Случвало ни се е пред нас да чакат, да броят пари, да не могат да си платят с карта. Проблеми с валути, проблеми с карти, неподготвени хора, нали, които по една или друга причина за първи път минават през подобни системи за плащане на магистрални такси. И нали, знаете, не всеки е ориентиран, не всеки си е проверил и няколко пъти стават такива забавения. Ето я Ерика. Пътуваш ли? Защо? Тиквай си таксата и продължаваме. Ето, да, има патрулка. Ето, вярно, има си тук, нали, все пак полицаи, които проверяват след тол таксата, могат да ги спрат. Така че внимавайте. След тол таксата бавничко. Айде, Ерика, ще пътуваш ли при мене? Айде, нагласи се, готова е вече. Да, тя си избрала този метод на пътуване. И така, от тук вече до самата Спровалта има 120 км. Колата казва, че ще стигнем на 31%. Да видим.
дали ще са толкова. Аз съм малко скептичен, предполагам, че ще са около 20-25, колкото казваше първоначално. Ами аз залагам на 30, аз още в началото казах 30, така че предполагам, че ще си ги спази. Да видим. Ще разберем и ще се включим след малко, като наближим Аспровалта. Ето, включваме се, вече наближаваме Аспровалта. И то направо стигнахме, ние сме тук в кварталчетата, 8 км остават до къщата. Общо взето ще навъртиме, в момента сме минали 342 км, ще станат общо 350 км. С разход за 100 км 15,4 кВт, което е супер. Тръгнахме 6:30 от София, в момента часа е 22:10, т.е. 3 часа и 40 минути за 350 км. В Гърция отново си карахме 100, 110, 120 на места. Аз така по-бързо си карам, познавам си тук районите, не се притеснявам. И така, на тръгване от София наложи се да се отбия през Мрамор, трябваше да оставя едни неща на колеги. Затова и малко повече километри се навъртяха. Обикновено са 300 км до Аспровалта, ние малко повече километри навъртяхме този път. Цяло доста добро представяне. Пак казвам, стария модел 3 Performance, който имаме, дава със същото шофиране и темпо, дава разход между 18-19 до 20-21 кВт на 100 км през зимата. Така че вие могат да си направите сметка. Батериите и на двете коли са 80 кВт. Така че сметката е, мисля, бърза за смятане. Реално стигаме на 26% в Аспровалта. Ето сега, че влизаме в Аспровалта, имаме 26% батерия. Или сиреч казано в километри колата го дава. То не го фокусира много, но го дава 142 км още имаме. Да. Което прави общ разход около... общ пробег, да, около 500 км. Айде да ги речеме, с по-бързо каране, ако карат като мен хората малко по-бързичко. С една идея, да кажем, законово над ограниченията. Може би 450 км в зимни условия може да се разчита на 100%, че ги измине автомобил. Като според мен, ако се кара по-бавно и навсякъде се спазват ограниченията, е възможно да мине и повече. Сега аз нямам нерви да карам като пенсионер и си карам като нормална кола, нали? В повечето случаи малко по-бързичко. Цяло да, доста доволен. Да. Мисля, че това е електромобила, който съм карал с най-дълъг пробег, тъй като карал съм и разни икони и BMW-та на тока, различни модификации. За мен Тесла е с най-оптимизирания разход към пробег и батерия. Така че е окей за нещата. Да, също така в неделя ще си тръгнем по светло и ще направим още едно видео на прибиране. Знаете, че колата изчислява разхода си спрямо, как да го кажа, не баири, много неща са, да. Да, смисъл спускания, баири, нивелации, изкачвания, температура, ориентировъчно, но общо взето от София, като тръгнахме, колата каза 25 или 26%, че стигнем с Провалта, на толкова стигаме. Въпреки моето по-бързо каране на моменти. Ако беше карал малко по-бавно, 30 ще яха да бъдат. Така че, да, общо взето адекватна е преценката на автомобила за разхода, който ще направи за цялото пътуване. Стигнахме, Ерика. Какво ще кажеш? Тя се наспа. Наспа ли се? Много странно, нали, то през целия път това куче е така в мене пътува. Наспинка ли така се? е удобно, не мога да... Сега си в Аспровалта. Ще имаш разнообразен уикенд? Да. И на нея вече омръзна да пътува 3 часа и половина, 4 часа в колата.
Да. Ами реално трите спирки, които направихме през ноември, два пъти за тоалетна и за разни покупки, може би сме се забавили половин час. Айде да не е половин час, но 20-25 минути със сигурност сме убили в тия три почивки. Реално за 350 км за 3 часа и 20-30 минути според мен е абсолютно нормално шофиране. Днес решихме да се разходим в Стратони. Температурата е около 15 градуса, 25 януари сме без якита. Времето е прекрасно, малко подухва, но е приятно. Днеска нямаме конкретен план за деня. Виктор ще влезе с каяка за риба, а пък ние ще се разходиме, ще пообиколим малко, ще хапнем някъде, ще си почиваме, ще направим няколко хубави кадри за влога. И общо взето това е плана. Трябва да измием колата, защото е много мръсна. Както виждате, е направо ужас. Вчера по пътя много валя. Ерика е тук. Пуснали сме и док режима и си почива в колата. Мисля, че е време да ви разкажа малко повече за нас. Ние с Виктор сме заедно от 10 години. Женени сме от 8. Живеем и работим в София. Преди около 3 години си купихме семейно къща в Северна Гърция, Аспровалта. И това беше причината да минем на електрически автомобил. Стартирахме ремонтните дейности по къщата и буквално, ако не всеки уикенд, то през уикенд бяхме тук. Безумен беше разхода, който правихме със стария си автомобил. От порядъка на 600-700 лева на месец за гориво, което е адски много. Допълнително от това на няколко месеца, 2-3, сменихме масла и филтри. Горе-долу като направим 10 000 км. И решихме, че трябва да минем на кола на ток. Тогава купихме първата си Tesla Performance, Model 3 2019 година. Не я продадохме, запазихме си я. Но минахме и на новия модел, така че ще направим едно сравнение, което мисля, че ще ви бъде интересно.
Тръгваме на връщане към София. Тръгваме на 100% от Аспарвалта. Колата казва, че ще се прибереме на 30%. Да видим. На връщане по принцип е по-голяма денивелацията, имаме повече изкачвания. Така че нормално малко повече като разход да даде автомобила. И така, ще се включиме движение от някъде, да видим как се движим. Заредихме колата на къщата. Да, имаме си опция за зареждане на самата къща. И зареждаме там. В Гърция тока е малко, не е малко по-скъп, направо си е по-скъп от България. Около 14-15 евроцента за киловатт е битовия ток. За промишления не знам. Включваме се от София вече, стигнахме си. Пътят ни отне 3 часа и 36 минутки. С едно спиране. Кратко спиране, да. Колата, да, малко повече харчи на връщане. В момента дава за последните 300 км 16,2 кВт на 100 км. Което, да, предполагам, че или сме карали по-бързо, или просто има повече изкачвания на връщане. Но като цяло добре. Окей, пробега е по-добър от напредната. Установихме го и на отиване. Ими да, минали сме 300 км, имаме за още 185. Информация от колата. Да, като не сме се влачили в никакъв случай. Не, съвсем нормално, адекватно шофиране навсякъде. И по магистралата 130-140 Да. си държахме като скорост. И с това нашето пътешествие уикенд трипче до Гърция приключи. Като обобщение, новата кола е по-добра от старата, нещата лично мен, които ме дразнеха, са отстранени и генерално сме доволни с новата придобивка. Ако ви е харесало видеото, което сме заснели и нещата, които сме показали в него, ще ви помоля, последвайте ни, харесайте клипчето, защото сме предвидели още доста интересни видеа, които заснемем и да ви покажем в нашия YouTube канал.